Добро утро, Бургас! Започва сутрешния блок на телевизия канал 0. Започва още един топъл и много приятен ден в Бургас. Всеки ден съобщаваме прогнозата за времето, тъй като то е динамично и очакваме да се захлади, но за сега при нас си остава оазис, както обикновено през есента. Есента е един от най-хубавите сезони в Бургас и по Южното Черноморие. Тази сутрин ще се разходим до Царево с един разширен репортаж от откриването на паметна плоча от Сдружение Русофили, на кого е посветена тя. Една интересна история с загинал руски воин и за това как с местните жители беше възстановено това лобно място, което е на един изключително красив бряг. Ще видим и красиви гледки. Това ще бъде като гост в студиото тази сутрин, този разширен репортаж. Предстои ни прегледа на печата. Сега започвам с новините тази сутрин. Още една лекарка, този път от Добрич, изгуби битката с COVID-19. Детската лекарка прекара последните си 11 дни на апаратно дишане в Добричката болница. Тя е диабетик. Приета е в лечебното заведение в тежко състояние с двустранна пневмония. През последните 4 години доктор Кулева е един от тримата педиатри, които полагат 24-часови грижи за децата в Дома за медико-социални услуги в града, са съобщили колегите й. И в случая тя е загубила битката с коронавируса, с който вероятно се е заразила от децата. Всъщност, вчера беше деня на българските лекари, на Свети Йоан Рилски чудотворец. Беше избран лекар на годината за Бургас. Доктор Корновски ще бъде гост в студиото утре. Не пропускайте тази среща с лекаря и не пропускайте да направите всичко, което можете, за да запазим живота на лекарите, учителите, тези, които са наистина на първа линия и които в крайна сметка понасят най-тежко всичко, което се случва. Те са в най-голям риск. Сега към една акция на Българския червен кръст. Там продължава раздаването на хранителни помощи. Още миналата седмица ви съобщихме. Да видим как продължава. 6500 тона храни на стойност 15 милиона лева ще бъдат раздадени на нуждаещите се от цялата страна. В първия ден пред раздавателния пункт в Бургас се извиха дълги опашки от чакащи. Ончо е сред тях, тъй като е баща на дете с 100% увреждане. Брашно, спагети, лютеница, консерви риба, консерви боб. 2-3 месеца могат да стигнат. Особено консервите могат да останат за цяло година. Както сме ние родители с болни деца, е хубаво да има такива неща. Най-нуждаещите се получиха 23 килограмови пакети с 16 вида продукти от първа необходимост. Това са хранителни пакети, които са насочени към най-уязвимата част от нашето население. За първ път тази година на семейства, които са с повече от едно дете, т.е. тричленни семейства, им се полагат 2 пакета. От безплатните хранителни пакети ще се възползват 473 000 души с увреждания, възрастни или самотно живеещи. Списъците с всички записани се подават от Агенцията за социално подпомагане към БЧК. Всеки, който е включен, може да дойде в пункта в работното време 13-17 часа всеки ден и да носи личната си карта, срещу лична карта. Ще си получи хранителния пакет. Михаил е доброволец в Червения кръст от 3 години. Споделя, че понякога работата й е тежка заради тъжните лични истории, които чува. Разказва, че няма търпение да дойде този период от годината, защото през останалото време нямат с какво да се хранят. В страната раздаването на хранителни пакети ще продължи до края на октомври. 13-годишно момче, за съжаление, е пострадало доста тежко. Велосипедист, той е блъснал жена край бункера на плажа на крайбрежната алея в Бургас. Той е пострадал тежко, разбил си е главата и е в
болницата. Всички очевидци са казали, че е карал доста бързо. Аз лично мога да потвърдя, че има наистина велосипедисти, които там въобще не се съобразяват, че има и много пешеходци около тях и карат доста бързо. 13-годишният велосипедист е блъснал 54-годишна жена. Инцидентът е станал, когато навън вече е било доста тъмно и момчето е карало с доста бърза скорост. Сега към пожарната в Бургас. Пореден репортаж от там. Пожарната се е здобила с нова техника. Да видим. Сградата на пожарната в Бургас е построена през 1935 година. През последните 3 години ръководството съвместно с община Бургас активно работят по осигуряване финансиране за ремонт на сградата, както и подмяна на старите противопожарни автомобили с нови. 50% е сменена. Имаме две служби по един автомобил Татра 815, която е изцяло насочен към полските пожари и излиза на происшествие през летния сезон. В момента има само 5 стари противопожарни автомобила, които се очаква също да бъдат подменени в най-кратки срокове, така че да се осигури по-голяма сигурност и безопасност при бедствия и аварии. Мисля, че по проекти ще успеем да осигурим подмяната и на тези автомобили, но един такъв автомобил е от порядъка на 500 000. Така че работим в тази посока, да сме на 100% подменени. Освен това, от пожарната в Бургас заявиха, че има изготвен проект за построяване на втора служба, която ще се намира в квартал Акациите. Пожарните екипи ще обслужват район Меден Рудник. В Бургас се започват масови проверки за неспазване на мерките, препоръчени от Националния оперативен щаб за борба с коронавируса. За това съобщи и кметът Димитър Николов. Вчера в сутрешния блок ви съобщих, че в национален мащаб, още от столицата и в големите градове в страната, започват проверки за носенето на маски в магазините, където тази елементарна мярка въобще не се спазва от хората. От областна дирекция на МВР Бургас и РЗИ миналата седмица са се отзовали на десетки сигнали. От тук нататък, там където се видят подобни хора, които в магазините влизат без маски, ще се налагат и санкции, които знаем, че са около 300 лева. Днес ще се обсъжда и евентуално, ако продължава да се развива разпространението на болестта с такива темпове, да се върнат и маските на открито. Здравният министър съобщи това. Такава мярка вече въведоха в много европейски държави. За съжаление, мръсния въздух благоприятства развитието на всякакви вирусни, бактериални и какви ли не инфекции, алергии и астма. Нищо обаче България все още не прави реално за по-чист въздух и околна среда, в които да живеем. Тези упреци са отправени от Европейския съюз. В момента се иска да се откажем от въглищата и от вредните емисии, които произвеждат те. Дали обаче имаме готовност и как ще се справим с изискванията на Европейската комисия? Да видим. Европейската комисия също така поиска нашата страна да гарантира справедлив преход в регионите, разчитащи на каменни или лигнитни въглища. Този преход трябва да е придружен от ясна стратегия за насърчаване на възобновяемата енергия. Комисията настоява да бъдат предприети мерки за реформиране на енергийния пазар, насърчаване на инвестициите в саниране на сградите, като фокусът да бъде насочен приоритетно върху тези в най-лошо състояние. Препоръките са залегнали в индивидуалните оценки на страните членки, които са част от оповестения доклад за състоянието на Енергийния съюз 2020. И сега към други новини от деня. Поглеждаме към смяната на времето вече. То трябва да се случи в края на този месец. Знаем, че се обсъжда от европейските държави. Всяка една държава да избере дали зимно или лятно време да установи в своята страна и повече то да не се променя.
Великобритания е избрала, в крайна сметка тя и напусна Европейския съюз, да запази тази смяна, тъй като е преценила, че това е по-добре за икономиката и да продължат да сменят лятното с зимно часово време и обратно. Какви часове, какво време ще изберат останалите държави, все още не е ясно, не е решено и не са определили. България също още няма точна позиция. Всяка година правим един репортаж с психолог, вредна ли е смяната на времето и как ни се отразява. Да видим. Биологичният часовник на всички живи същества се изменя при настъпването на зимния сезон. С изместването на стрелките на часовника настъпват и промени в човешкия организъм, които се отразяват на неговото здраве. Климатичните промени всъщност влияят на емоционалното състояние на хората, като тези, които са по-емоционално стабилни, се справят много по-добре. Докато тези, които са емоционално нестабилни, преживяват много по-тежко, много по-стресово. Първо смяната на времето и второ смяната на климатичните условия. И от една страна има едни много хубави съвети към тях, към тези, които не могат да се адаптират и им е трудно. И те са първо да променят своята перспектива, да осъзнаят, че от тук нататък времето ще се променя все повече. Няма да бъде топличко като лято през цялото време. Днес е слънце, утре е слънце, в други ден. Тоест времето, както казват старите хора, е болно. Плановете се променят постоянно. Тоест не трябва и да имат много големи очаквания. Специалистите съобщават за два вида хора, които по различен начин се справят с смущенията при смяната на сезоните. Станат гъвкави в очакванията си, в перспективите си и да планират по-добре времето си, като винаги си оставят празно място за смяна на плана. Тоест, ако в смисъл на климатичните условия, както казах, в слънчево време да се вземат чадър, така и в личен план. В основата на разбирането на сезонната умора стои обяснението на физиологичното действие на светлината. Специалистите са категорични. Трябва да се приемат повече витамини през зимния сезон. Ръстът на проектобюджета на Здравната каса за следващата година е 338 милиона лева. Това също председателя на Надзорния съвет на касата и заместник министър по здравеопазване Жени Начева след заседание на надзорниците. Там беше обсъден законопроект за бюджета, като от предвидените 338 милиона лева, 310 милиона е ръста на здравноосигурителните плащания. Надзорниците са се обединили да не се правят промени в частта за лекарствата, където те ще останат в сегашния ред и механизъм. Предвижда се да има механизъм за възможности за болници, в които има интензивни структури за пациенти с коронавирус, за да може да се предвиждат допълнителни средства за лечение на болните. Предстои да се обсъди кои ще бъдат тези болници. Целта е там, където се лекуват тежко болните пациенти и разходът за лечение е твърде голям, да може лечебните заведения да бъдат подкрепени. Сега поглед към читалищата в Бургас. Бургаските читалища се събират на традиционното си ревю. Ревю на читалищната дейност за 2020 година. Фестивала, преглед на читалищата се провежда и тази година на експозиционен център Флора Бургас. Темата е фолклор. Да видим още. От 3 години фестивалът се провежда на Експо Център Флора. Първото издание там на инициативата «Ревю на читалищната дейност» през 2018 година премина с огромен успех. Залите и пространствата около Флората са много по-подходящи, защото дейността ни е много различна. Всяко читалище поддържа различни любителски формации и така във всяка зала може да се намери място за различните неща. Разбира се, последните 3 години, освен преместването на ревюто, решихме, че ще го правим и тематично. Тази година сме го посветили на фолклора. От общо 29 читалища на територията на общината, фестивалът събра последната година представители на 16 читалища от Бургаска община. Искаме така да поканим хората при нас и да им покажем възможностите на читалищата. Не е типичен преглед, защото ние нямаме жури,
А целта е, освен да си представим формите, които се развиват на територията на всяко читалище, бургазлии, които идват с децата си, да могат да видят какво им предлагаме и да изберат своето място. Така че тази година фолклора ще бъде представен от всички читалища, които работят на територията на община Бургас. До година прегледът може да стане и областен, надяват се организаторите. Тази година повечето от събитията ще бъдат изнесени на открито. Времето обещава да е хубаво и ще е благоприятно за това. Творческата инициатива се реализира с подкрепата на община Бургас, а входът е свободен. Започна реконструкцията на улиците, разбити от ЖП проекта Сунгурларско. Съобщава флагман. Важна информация за хората там, че през последните месеци улиците се превърнаха в лунен пейзаж заради тежките машини. Кметът моли за още малко търпение. По трите улици може да се преминава безпроблемно и имат основа за по-лесно шофиране. Три от улиците в Сунгурларското село Ведрово, които пострадаха при реализиране на мегапроекта за разширяване на линията Карнобат-Варна, вече са очакълени и шофирането по тях е възможно. Предстои те да бъдат и асфалтирани. Това е от новините тази сутрин. Първата ни новинарска емисия е точно в 12. Там ще научите още нови интересни неща. Следете и сайта ни kompas.bg.com. Сега продължаваме с прегледа на печата. Останете с нас. Вестник Труд имаме само тази сутрин, но в него е подробно разгледан и спорта. Черноморски фар липсва, така че това е. Това е и факта, че жените получават по-ниски пенсии, ниски заплати, но и отсъстват повече от работа, което е обяснимо не за да си почиват, а за да си гледат децата, когато се разболяват примерно. Какви са обаче причините и факторите мъжката пенсия да си остава много по-висока от женската, не е ясно. Просто това се приема като факт от много години и така и не се променя. Женските заплати и женските пенсии са винаги по-ниски. С 27% е по-висока мъжката пенсия. Възрастните българки са в по-голям риск от бедност, констатира вестник Труд. Мъжете в България са с по-високи пенсии. Данните са представени в Национална стратегия за равнопоставеността на жените и мъжете. Средно за държавите в Евросъюза пенсиите на мъжете са с над 30% по-високи от тези на дамите. Тоест, оказва се, че не само България е под това влияние. Това излага на риск от бедност и материални лишения възрастните жени, не само в България, се посочва още в доклада. Според мен не просто на риск ги подлага, ами на реална бедност ги подлага. Снимката на първа страница е посветена на Свети Йоан Рилски, чудотворец. Християни се помолиха на Свети Йоан, православните от столицата присъстваха на архиерейската света литургия на празника на Свети Йоан Рилски в храма на Софийската духовна семинария. Вчера отбелязахме и празника на лекарите. Свети Йоан е техен покровител, бяха избрани и лекари на годината. За първи път Бургас избра своя лекар на годината. Много от лекарите получиха отличия, бяха номинирани, бяха споменати на една изключително приятна церемония в университета. Професор доктор Асен Златаров, видяхте пълен запис на церемонията с нощи в предаването на Фокус по телевизия канал 0. Поздравление на общината за тази церемония, която наистина прави дълбок поклон пред работата на лекарите. Доктор Корновски, който беше отличен, докторът кардиохирург, беше отличен с наградата лекар на годината за Бургас, ще бъде гост утре в студиото на Добро утро Бургас. Още теми от труд. Председателят на Софийския форум за сигурност Йордан Божилов е заявил на 10-та и 11-та страница на вестник Труд. Бедността е най-големият риск за сигурността на
България. Едни такива големи констатации, като направят големи анализатори, представим си с какви големи заплати, много велика констатация. Сега надявам се анализа да има малко по-сериозни изводи, защото това, че бедността е най-големия риск за сигурността на България, и най-обикновения пенсионер в парка ще ви го каже. Румен Гълъбинов, финансист, да видим той пък какво казва. Пенсиите, тире, а сега на къде? И той не дава отговори, задава въпроси. Таксите на частните фондове все още са твърде високи. На страница 9 можете да прочетете повече за това, как можем да направим нещо сами за себе си, за да може в крайна сметка един ден да взимаме въобще някаква смислена пенсия, а не някакви жълти стотинки. Жури от 170 журналисти и Франс Футбол обявиха Стоичков пак сред най-великите в футбола. На страница 300 може да прочетете за него. Съдят по бързата процедура шофьор на бутилка водка, забележете. Този случай нашумя с опит за подкуп с мини кюлче злато, както го обявиха вчера информационните сайтове, предложил накат кюлче злато и си представяме така, нали, тези кюлчета, популярни от филмите, разбира се, аз не съм виждала истинско такова. Но на страница 7, ако прочетете, ще разберете, че то е този тип инвестиционно злато, което го наричат, едни мини кюлчета, ето вижда се тук какво представлява. И човечеца им предложил да ги подкупи, явно те не са оценили това предложение, тъй като гръмна случаят вече и сега ще го съдят по бързата процедура. Цяла бутилка водка изпил той. Колко промила са точно, ще прочетете на страница 7, но на бутилка водка можете да си представите, едва е вървял, но пък шофирал човека, така доста успешно, докато не го спрели полицаите. В труд на 6-та страница, редовната рубрика в трудово-правна консултация, трябва ли работодателят да осигури помещение за пушачи? Доколкото знам, трябва, но не съм много сигурна, интересно е това, на страница 6-та прочетете повече. Коментар на Мариела Балева, не празнично за лекарите, един коментар на страница 8-ма. Инфекционните клиники в Пловдив, Шумен, Сливен препълнени. Той за Бургас беше съобщено същото. Свършват леглата за COVID-19. София разкрива допълнителни места за лечение. На страница 4 прочетете още. Но всъщност тук резонният въпрос, който беше поставен, беше този. Добре, ще сложат легла, ще измислят помещения, ще сложат в спортните зали, само че лекари няма. Лекари, медицински лица, няма кой да ги обслужва тези легла. Значи просто там ще бъдат нахвърлени едни хора да се спасяват. Дано не се случва всичко това. Спортът днес, Антони Джошуа за нашия, нали, за кобрата, трябва ми такъв да получи един в муцуната. Антони Джошуа примеси заплахи към дежурните хвалби за Кобрат Полет, които сипе, откакто мача беше обявен официално. Т.е. до сега той го хвалеше. Уважавам го, защото не е като боксьорите, които са по-силни в Инстаграма, обяви световния шампион, т.е. пускат там само едни мускулисти снимки. Да, нахален е, но на мен ми трябва точно някой като него, за да получи един в муцуната. Ето така. Нали, Антони Джошуа се заканва. А българина отвръща. Мога да заместя Снегорин, казва той. Ето го, тук, как демонстрира и не обръща внимание на британските сплетни преди мача си с Джошуа. Поздрав съм от всякога, спокоен съм като езеро. Брей, че и поетичен. Съоръжение, направиха първата копка на залата в Кърджали, друга тема от спорта. Левски близо и до игрови фалит, освен финансов.
сините с резерви в Червен бряг, от Сираков зависи бъдещето на Станислав Иванов, една статия на Владимир Иванов. Славия взе глътка въздух, първа лига в дебюта на новия наставник Александър Тарханов, а скъпоценното попадание реализира Калуян Кръстев. Рома с плашеща победа и два гола на Джеко в сектор Гезове за драконовски мерки по трибуните. Това е от спорта, както и от прегледа на печата тази сутрин. Останете с предаването. И сега преминаваме към разширения репортаж от бреговете край Царево. Едно изключително красиво място, на което издигнат кръст и има монумент, паметник, върху който пък има плоча, която вече три пъти беше разрушавана от вандали. Плочата се поддържа от Сдружение Русофили, местната общинска организация. Те направиха специално откриване на поредната плоча и едно представене и по нашата телевизия с призива наистина да не се руши, да се пами, да се пази паметта на историята и на всичко, което се е случило. Там е погребен руски воин, за който царевци помнят, имало е и улица, а посветена на него. За всичко това разказват местните. Да видим този репортаж. Паметна плоча на руски войн, погребан на брега на морето край Царево, беше възстановена от Сдружение Русофили. Паметникът е бил поругаван вече три пъти от вандали и организацията постави съвсем нова плоча на лобното място на сержант Салахов Салах. На 17 март през 1942 година на това място местни хора откриват тяло в униформа, изхвърлено от морето. Като добри християни, те погребват на брега незнайния войник и тогава никой не знае името на сержант Салахов Салах. През 1950 година от общината решават да разберат нещо повече за съдбата му. Господин Джапунов, разкажете ни малко за историята на това място. С какво е забележително и скъпо за българите? Трябва да ви кажа, че с годините, вече минават повече от 80 години, нещата поизбледняват и не всичко е запазено така, както би трябвало да бъде. Не са оставени кой знае какви документи, но със сигурност това, което ще ви разкажа, се покрива с истината, с малко различие в датите или годините, за които нямам съответно спомен. Както виждате, тук е изписано ясно, че на 17 март 1942 година загива съветския воин сержант Салахов Салах, Дажемир Углай. Историята с това място е следната. Значи точно при 1942 година от село Варвара, близкото село Варвара, минават местни хора, селени, и виждат изсвърлен труп долу. Като добри християни изнасят трупа и го заравят точно тук. С това нещата приключват. Това е 1942 година. След 9 септември, вече много трудно мога да кажа датата, но някъде около 50-та година се досещат за това и го информират ръководството на града и на общината, тогава на околията. Ръководството решава да направи разкопката, да види що за човек е тук. С разкопаването виждат, че той е с съветска униформа, вече знаеки каква е за тяхната униформа. Почва да търсят някакви документи, намират една книжка, по всяка вероятност военната му книжка, в която вече занимарени, позацапани съответните букви и разчитат, но толкова са били хората, нали, наясно с руския език и разчитат Салахов Салах, обаче не го читат Салахов Салах, а четат го Селевис Селевизов. С това се остават нещата тук. И вече знаем, че имаме погребан съветски воен тук на името на Селевис Селевизов. И малко с ирония на съдбата, една от бригадите на ТКС-то е кръстена на негово име, Селевис Селевизов. Последната улица, още в наград Мичурин тогава,
на град Мичурин, не, може би пак на Царево. Последната улица, тъй като града опира до там, тази улица не е била още оформена и нов за строително-регулационен план или нещо друго. Последната улица се нарича също Селевис Селевизов. Да, слушам ви. През годините идвали ли са негови близки? Ще ви отговоря, но за да започна същността. И след някъде около 64-та година, местното партийно ръководство решават да пренесат костите от тук в Морската градина. Там също има едно точно гори копия на този, на този паметник. Раздравяйки наново, намират така наречената капсула, в която за всяка военна част било раздавана. Вътре в капсулата, метална, са записани всички данни. Всички данни на преносителя. И тогава излиза това име. Салахов, Салах, Дъждамир Углуи. И с военната част и всички подробности там, които са. Наново вече започва новото кръщаване на негово име и улицата, днешната улица Цар Борис, до 91-а година се казваше Сержант Салахов. Това е историята, такава каквато я знам аз и такава като дългогодишен ръководител съм я чувал. А що се отнася до вашия въпрос? Идвали ли са близки? Тук ще ви кажа. Трудно ще ви кажа годината. Във връзка с 25 годишната от 9 септември 69-та година, в цялата страна, в това число и аз, и тук в нашия град, се провеждах поредица от мероприятия, каника си гости и така нататък. И аз не знам дали трябва да бъде записано, но аз тогава като секретар по идеологичните въпроси бях много навътре във всички тези неща. И започнахме издирването на неговите близки. За съжаление, вече точно не помня дали как беше повода. Ми струва, че търговски консул във Варна, Купцов тогава се казваше, помогна. Струва ми си и Руския културно-информационен център в това. Помогнаха да ги издирим, да издирим техните близки. И така и стана. Но те не можаха да бъдат 69-та година. Струва, че беше следващата година. Пристигна малка група, делегация от трима човека, от който един е брата на съпругата на Салахов Салах. Другите двама близки. Съпругата му, не държахме тя да дойде, не можа да дойде, защото имала там някакви проблеми и вече след смъртта, след войната, тя се омъжва за други. Явно лични съображения, защото не знам, не мога да дам обяснение. Но така или иначе почетоха го руски гости. Най-важното, което щях да забравя да кажа, дойдеха на тази плоча, която има в където костите сега е дав Царево, на тази плоча, вземаха пръс от паметника там, където има цветята, които бяха, те са го взели пръс, за да я занесат в родното му място и там, на неговия гроб, който си имал, като всеки християнин, те не ги знаме, те са християни, като всеки, и там са отнесли пръста и вече връзката е позагубих. До родното му място. Иначе официални гости, примерно от руско посолство, някой идвал ли е? Не, идвал ли, но това са почти постоянни наши връзки. Да. Аз ви казах, консул Варна. А, между впрочем, и първият комендант, капитан втори ранг, също през 69-та година беше поканен. Впрочем, ние не знаехме кой е. Той се появи и стана почетен гражданин на Мичурин тогава. Между впрочем, Летка, нали имаме в сайта на това записано, че е почетен гражданин на Царево. Ръководството решава да направи разкопката, да види що за човек е тук. С разкопаването виждат, че той е с съветска униформа, вече знаеки каква е за тяхната униформа. Почва да търсят някакви документи, намират една книжка, по всяка вероятност военната му книжка, в която вече по занимарен, по зацапани съответните букви и разчитат.
След още години била открита и металната капсула, в която войниците от всяка военна част пазят техните точни данни. Това помага по-късно да бъдат открити и близките на незнайния сержант. Някои от тях успяват да посетят Царево. За поддържането и съхранението на паметника най-голяма заслуга имат царевските русофили. Аз съм представител на заместник-председателя Общинската организация за град Царево, русофили в България. Вие и вашия съпруг сте основните инициатори и организатори, за да се възстанови плочата? Да. Смисъл с инициатива на моя съпруг Веселин Текелиев. Той викал, той много обича Русия, както виждате, аз съм рускиня, да. И просто той ми помолих, че аз, понеже се намира в Германия, да, и вика, ти трябва да ще поемеш цялата организация на този процес, защото все пак това е моята история. Няма как да се откажа и беше ми много приятно да се участвам в това събитие. И просто възстанових една плоча за един паметник, където много ми е близко, защото ако не беше те, ние сме, не знам къде са сега. Изцяло ли финансирате вие? Да, с помощта на нашите близки и познати се опитвам се да финансираме колкото можем се влагам в бъдеще на русофилската организация. Приятели на Сдружението и на Русия се събраха да поднесат цветя и да склонят глава на лобното място на руския войник с незнайна съдба. Автор на новата плоча от черен гранит е Владислав Сергеев. Взел съм при сърце на работа, направил съм според мен както трябва да бъде. Събитието уважи Николай Малинов, председател на Сдружение Русофили. Той изрази своята голяма благодарност на Общинската организация на Сдружение Русофили за възстановяването на паметната плоча. Искам да благодаря на организаторите и на изпълнителите на това свято, на това прекрасно и добро и красиво дело. Голямо значение, знаете, че отдаваме на направление памет и на всичко това, което правиме в тази посока, заедно с всички други неща, свързани с руския език и с всички други наши мероприятия, които правиме. Бих казал, че впечатляващо е това, че за трети път организацията възстановява тази плоча, възстановява този паметник, така както и преди 70 години, тогавашните фашисти, сегашните фашисти, русофобите, рушат, унищожават. Ние от своя страна, обикновените граждани, в случая нашето сдружение Русофили, възстановяваме, развиваме отношението на международите и действително искам да изразя една много така голяма благодарност и дълбок поклон за тази прекрасна, за тази красива ваша инициатива и дай Боже да не допуснем отново над нашето небе, в нашите води, да гърмат оръжия, да фърчат торпеда и да се налага да намираме телата на наши братя, убити от фашистите, така както е било преди много десетилетия назад. Още веднъж огромно благодаря на всички за инициативата и за направата. Не случайно, веднага когато разбрах за това мероприятие, казах: Жени, давай нашата местна председателка в Бургас, Жени Илиева, давай дата и веднага идвам с най-голямо удоволствие в вашата компания. Ще направя всичко възможно да отбележа с присъствието си и още веднъж искам да благодаря на всички. Жени Илиева, председател на областната организация на Сдружение Русофили, благодари за инициативата на местната организация, финансирана и реализирана изцяло от тях. Аз искам най-сърдечно да благодаря на местната организация, защото инициативата е изцяло тяхна. Изпълнението в този прекрасен вариант е изцяло тяхно. И въобще желанието им да запазят историята такава, каквато е и каквато трябва да бъде, също е едно много похвално усилие. Ние знаем, в наши дни се правят всякакви опити историята да се подмени с факти, които никога не са били и с внушения, които не са верни и неправилно се тълкуват истинските факти. А те успяват да запазят автентични всички неща, които са случили на тяхната община, което е наистина голямо постижение, за което им благодаря. Съхраняването на подобни места, изграждането на такива паметни плочи, помага ли в тази посока да се запази истината, историята?
помага, защото хората, които са вложили усилия, влагат непрекъснато усилия за това, те дори без да искат, пренасят всичко това в семействата си, в общността, в която живеят, в общината си. То няма друг начин да се запази историята, освен да се предава във вида, в който е била и трябва да продължава по този начин да работи организацията, за което не се съмнявам. Съхраняването на подобни исторически места, възстановяването на паметници и паметни плочи е най-убедителният начин да се пази историята, посочи още Жени Илиева. Това е Добро утро, Бургас. Видяхме един разширен репортаж от бреговете край Царево, красиви гледки и лобното място на един руски войн, което се поддържа от Сдружение Русофили. Сега вече в студиото, както ви анонсирах, е Смера Ибриан. Тя се завърна от Истанбул. Здравей! Здравей! Добре дошла при нас с много впечатления и изключително интересен разказ за пребиваването си в този огромен мегаполис, несравним с нищо в България. Аз лично не съм го посещавала, но съм слушала изключително интересни разкази за там. Есмерай, приготвила си ни много снимки, приготвила си ни видеа, с които да се разходим из града и да видим най-вече. Всички сега се интересуваме, защото знаем в България как се спори, ама маски да носим ли, ама не щем да ги носим, ама не щем това да правим, ама не щем онова да правим. А когато отидем в Европа или пък в случая в Турция, всички спазваме мерките. Защо? Наистина в Турция се спазват мерките. Още с влизането на самата граница измерват температурата, докато си още в колата. И като ти правят забележка, че не носенето на маски струва 900 лири, дори казват с насмешка, за вас може да е евтино, защото е само 200 лева, но все пак тук всичко се спазва. Така че започваш още с влизането, се усеща, че положението не е никак неглижиращо, а напротив е доста сериозно. Аз съм снимала видеа, бях в квартал Бешикташ, където се намира дома Бахче, там известното място, където доста туристи прекарват. Също там са и хората, които пък си хващат тези фериботи, за да минат на отсрещната страна, т.е. в азиатската част. Можем да видим с ним. Да, ние виждаме видеото, клиповете, да, как всички хора са с маски и никой, абсолютно навънка всички се движат с маски, никой не протестира. Никой не протестира, всички са осведомени. Ако не си сложиш маската, даже ти правят... Самите граждани. Самите граждани ти правят забележка, че не бива да си я поставиш маската. Дори да ти е паднала да имаш... Дори под носа не можеш. Не можеш да си го позволиш. Просто хората правят забележка. Това е? Това е един огромен площад до Долма Бахче, известното. Това са джамиите, които са известни. Това е квартал Бешикташ. А това беше пристанище ли беше? Какво беше да, там? Да, от тук Искюдар се казва това. Това е пристанище, откъдето тръгват всички фериботи, за да можеш да миниш на отсрещната страна. Има много хора, които работят в азиатската част и те всеки ден им се налага множество да пътуват до отсрещната страна и следователно наистина всички, които са свободни граждани навънка, всички носи маски и мерките са изключително стриктни. Какво те посрещна в хотела там? Как са нещата? Как се поддържа? Направиме впечатление, че още със самото влизане в хотела, сега ще видим и снимки. Ето първо искам да кажа само, че дори на светофара пише поставете си маските. На така, червената светлина отгоре виждаме. Да, червената светлина и след това навсякъде каквото светни пише поставете си маски. Така че няма просто... Няма пропуск. Няма никъде. Пропуск. Ето това е в хотела. Това са принадлежностите. Всичко е опаковано в найлон. Всички хавлии са опаковани в найлонови специализирани, които са запечатани. Гарантират чистота. Това пък са техните асансьори и на тези асансьори се вижда как кои хора са с предимство и това нещо всеки го спазва. Никой не ти нарушава правото и винаги, знаете, че аз самата съм на количка и
там нямаш усещането, че... Че може да те блъснат. Че някой да те блъснат, докато в България доста често ми се е случвало, в асансьора влизат преди мене здравите и аз, примерно, чакам 3-4 пъти, докато се изкачи. Там това нещо го няма. И всичко, разбира се, пак казвам, влизаш в асансьора, не се качват повече от 3 човека, защото това е нощен Истанбул, гледката красиво. На Босфора. Ето това е самия Босфор. Така изглежда той. Много красиво. Вечерта. Тази жълтата сграда, коя беше? Това която е голямата джамия, да. Която е известна. Това, е, известна. Това са кадри на Босфора през нощта. Тук си снимала, може би, точно от квартала от Бегликтаж. Това е снимано, да, от Бешикташ, горе от хотела, от панорамата. Просто имахме шанса. Имала си прекрасна гледка. Да, имахме шанса да вечераме на... такава гледка. В самия хотел, освен така всички запечатани принадлежности, какви мерки се взимаха още? Значи, за... още със самото, как казвам, навлизане, дори да си попълниш формулярите, които са необходими за всеки един хотел, имаш специални химикали, които също са запечатани и те си остават за госта, никой не ползва друг, един и същи химикал, както и навсякъде са поставени, освен дезинфектанти, има и маски, които можеш да си сменеш на всеки 3 часа. Няма никакъв проблем, те са безплатни и навсякъде са оставени. Кое те впечатли най-много? Ти сподели преди малко, че именно тази дисциплина, която просто в България, не знам, абсурдно звучи дори. Ами, впечатлението ми, че самите хора наистина са много стриктни и го спазват и никой не роптае срещу мерките, които са взети. Независимо в какво вярва или не вярва. Независимо в какво вярва или не вярва, хората си спазват и още повече, че те имат една по-различна култура от нас и някак си дори чисто, как да кажа, сплотенността им, то може би в това име, защото за тях семейството е много важна, как да кажа, много им е важно и ролята на семейството и може би от възпитанието някак си след това идва грижата за другите хора. Това е и много силно ми направи впечатление наистина с тези асансьори, защото дисциплината, за която говорим, не е просто спазването на здравните мерки, но и ето това уважение към бременната по-слабите, жена, да, жената или мъжа на количка. Които са специалните потребности, точно това е нещото, което нали ние казваме, че сме в Европа, но... В мисленето си далеч не сме. И в поведението, и в хигиената, и във всичко. Защото ти даде примери с нещо друго много важно. С фасовете от цигарите. Между другото, това ми е любима тема напоследък, защото изключително ми е неприятна тази мръсотия и хвърлянето на фасове навсякъде. През лятото на плажа се въргаляш буквално в фасове. В Турция това е невъзможно. Не. Няма. Там как се спазва това там? Къде си хвърлят остатъците от цигари? На обозначените места и просто толкова голям град и въпреки всичко успяват наистина да поддържат. Много чисто. Чисто е, да. Да, въобще с отлични впечатления се завръщаш от там. Освен така от хигиената и дисциплината, си много впечатлена и от една много иновативна зала за спорт. После ще ни разкажеш въобще пък как функционират залите. Всъщност те в момента не функционират, нали? В момента... Ти се интересуваш от спорта от преди, спорта, но... да, нали, почивката е почивка, но все пак, нали, работата си е работа, така че в момента не може да се посещава от публика спортните мероприятия. Те се провеждат, но без публика и разбира се и те също си спазват мерките, които са необходими във всяка една зала, както всичко нормално. Но продължават спортните събития. Ти имаш ли някакви видеа още от града? Имаме вече видеа от самото студио, което е студио за пилатес. От самата зала? От самата. Да, разкажи ни първо за нея. Тя е на твои приятели? Да, тя е на мои приятели, на Бюлян Тюзгюр и на Мюхтебер Юзгюр. Те са мои приятели от Исперих и в момента от много години живеят в Турция. Те са си направили това студио за пилатес.
Корпи Латес се казва. Това е много интересно, защото в България за сега има само в София и не са, все още са едно или две студия. Това не е като обикновения пилатес, който се прави на земя. Това е пилатес с машини. С машини. Ами да видим и да ни разкажеш. Да. Когато гледам и видята, аз ще ви разказвам каква е разликата между пилатеса на земята, пилатеса с машини и за какво помага. Разбира се, пилатеса стяга и издължава мускулите и както е спор, така и много важна част за рехабилитация, защото тялото изглежда грациозно и финно. А не с някаква груба мускулатура. Мускулатура. Да видим видеото. Да видим видеята, които следват, да. И както е за мъже, да, така и за жени. Това са така наречените машини, които са Reformer се казват, тази голямата е Cadillac. Те са много важни, защото това са упражненията, които ти помагат, пак казвам, за стабилизацията, освен на мускулатурата и за и самото издължаване. Всъщност, всеки един от световните футболисти, включително и Кристиано Роналдо, един път в седмицата има в тях, в самата му къща, такива машини, с които поддържат тези перфектни фигури, които сме виждали. Не само фигурите, просто самата му има разлика в самата мускулатура. Мъжете по принцип са с по-стегнати мускули, да. И това нещо помага за тяхното освен разтягане, както и издължаване и стабилизацията по самите кости. Всъщност това е много важната част. Наистина моите приятели, ето това пък са бремени, ето и двете са бремени, това помага за по-лесно раждане. За стягане също на както и след самото раждане, тези упражнения спомагат пък по-бързото възстановяване на майката и нали, естествено пък по време на раждането. Нали, ето и за мъже също. Да, това е за мъжете, това е Бюлянт всъщност, който е треньора на пилатеса. Твоите приятели, да. Да. Те са и треньори там. Те са и треньори, да. И ни показаха упражненията, които... Много приятно изглежда залата, много домашно, много уютно. Да, не е голяма. Да, точно пилатес се тренира индивидуално, не се тренира в група, за да може, нали, на всеки човек от различните му потребности. Изглежда много лесно, но всъщност е изключително натоварващо. И изключително благотворно. Благотворно, за да. Пак казвам, рехабилитацията е много важна част от възстановяването, от възстановяването на тялото, да, след някакъв инцидент било или след боледуване. Дори ако имаме някакви, те казват така, болешки, които примерно трябва с хапчета, с пилатес се постигат много добри резултати. Тоест, може всяка една травма с много, много приятно изглежда залата, наистина много чиста и въпреки, че не е голяма, всъщност създава усещане за пространство, защото явно не се събират много хора едновременно. Не може, да, и е безопасно. Да, всеки по-отделно тренира, въпреки, че те казаха, че по време на епидемията са били затворени, нали, нямаха право да работят. Но сега вече с... Сега в момента работят при, да, засилен контрол и мерки. Да, те така или иначе и се събират много хора, индивидуално се тренира. Така ли е и в другите зали в Турция? Да, навсякъде по този начин. И в фитнесите имат ограничение на определен брой посетители. Но тоест, не са не може затворени? Всички... Не, да, не са затворени, може да се ползват, както и басейните, просто при по-строги мерки. Всъщност, като обобщим, нищо не е затворено в Турция, но много... много дисциплинирано се спазват мерките. Така и, ли може да обобщим? Да, и много стриктно не неглижират самото положение. Докато някак се още, докато влизаш в България и усещаш едно...
безгрижие някакво. Безгрижие, да. Много сме, да, много сме умни, ние знаем повече от целия свят, но това е една друга тема. Много ти благодаря за този изключително интересен разказ. Аз очаквах с нетърпение да ни разкажеш какво се случва в Турция, тъй като тя е една много желана дестинация. Непрекъснато пътуват хора. Аз всъщност сега се сещам да те питам, защото българите пътуват, отиват за ден-два и се връщат с огромните чували и сакове и куфари с стоки. Много било евтино в момента. Да, защото лирата, както в началото казах, е само 22 стотинки. За нас е благоприятно и те някак си звучи. Българите някъде да сме, нали, желание като клиенти, все пак и ние доживяхме, нали, някъде да може да, ни да си позволим. Да. Примерно да кажем някакви цени на дрехи, разбрах, че дънки по 6-7 лева ли какво, или да, прекалено. Да, такива са цените. Цени някакви, и да. И то просто в молове може да намериш, не да кажеш някакви, да, някакви пазари, нали, пазари да избираш, а в самите молове просто техни турски огромни марки. Огромни намаления. Просто като обърнеш лирата и то така се получава. Така. Не като да отидем в Европа да дадем за 1 евро 2 лева, нали? Малко, да, по-различно, точно, а тук е само 22 стотинки. Много приятно си си прекарала, наистина радвам се за това. Сега към финала на нашето предаване вървим. Спорта, очаквайте утре. Утре, да, разбира се, ще направим обзор от изминалото, какво се е случило. Събота, неделя имаше много събития, мероприятия, които, нали, се проведоха. Ние естествено не сме ги пропуснали. Ще ги отразим. Ще ги отразим, но да. И тази сутрин имахме спорт и то далечен Истанбул. Не толкова далечен, но наистина много интересна зала по пилатес с машини. Какво си ни приготвил за финал на предаване? За финал днеска ще бъдем малко по-екстремни и ще видим с мотоциклет как слизат от едни височини, в които мен ми става лошо само като гледам, но адреналин. Адреналин, да видим. Make his way over to this double drop. You saw Remy Metallier ride, and he'll quickly deviate into his unique section. And here it comes. Here's where things are going to start to get tricky. Flat spin 450. Oh, a little bit short, but linking it right into the backflip. Now getting on those brakes because he's got another wow. steep drop. I can't stress how difficult it is to slow down and compose yourself for this section. Now we've seen a lot of cases here, but Andreu extends the Superman, flips the step. No way! Andreu Lakondeggi, one more opportunity for a big trick, a flat spin, 450 looking back, look at that. Sticks it right in the corral. Lakondeggi taps into a sixth gear here at the 2018 Rampage. What a run! Изглежда наистина невъзможно да се направи това, все едно е на компютър, но всъщност виждаме накрая, че си е съвсем реално. Да, това се е трасе, реално има и някакъв публика, да, където най-вероятно са спортни такива. Да, спортни пригодени са за подобно трасе, но чак пък за подобно, за първи път виждам такова. И аз чак такова трасе не съм виждала, да. Но ето че. Ето че е възможно. Ето, наистина, спортистите постигат и невъзможното, когато си отдаден на нещо, винаги можеш да постигнеш неочакваното за всички останали. Благодаря ти, Есмерай, че беше тук при нас в студиото. С това се разделяме в сутрешния блок вторник. Бъдете с нас и утре, когато на гости ще ни бъде лекарят на годината за Бургас, доктор Владимир Корновски. Той е кардиохирург в болница Сърце и мозък. С него ще разговаряме за всичко, което вълнува лекарите в този момент. Знаем, че наградите бяха връчени за първи път в Бургас, лекар на годината на Бургас, на една много интересна церемония. Ще припомним и утре с репортаж за церемонията. Много хубаво тържество, много мило, което беше направено с респект, уважение и любов към лекарите. Довиждане до утре в 8 от нас с Есмерай. Yeah.